Първият рожден ден на клуба беше преди 5 години, но аз си го спомням все едно беше вчера. Организацията беше много вълнуваща, беше първото голямо събитие за клуба, в който ние можехме да покажем какво сме правили през тази една година. Програмата ни беше много разнообразна. Започнахме с състезание по ориентиране в Борисовата градина в 2 категории. След това имахме мини-конференция, на която успяхме да представим на нашите гости първите проекти, по които работихме последната една година. След това дойдоха наши партньори и приятели, които направиха демонстрация на сканираща раница и заснемане с дрон. Впоследствие направихме състезание по станциониране и успяхме да наградим нашите победители с 3D принтирани малки геодезически точки, които нашия клуб изработва. И точно така с нашия първи рожден ден успяхме да покажем на широката аудитория с какво точно се занимаваме ние в клуба. И след първият рожден ден на клуба интересът към нас се засили и екипът ни се разрасна. Затова вторият и третият рожден ден бяха насочени към сплотяване на колектива, организирахме си хижи и участвахме в състезанието по стъпките на леко с приятел. Специалното на третият рожден ден беше мултидисциплинарното събитие Пресечни точки. За него обаче ще разкажем повече в следващият месец. По повод четвъртият рожден ден на клуба решихме да организираме нещо по-научно, а именно създаването на научна младежка сесия. А по повод нашият юбилеен 5-ти рожден ден, който ще се състои в краят на 2025 година, можете да разберете повече в нашите социални мрежи.